Второто издание на София Summer Fest 2021 вече е в разгара си. Фестивалът започва с концерт на Миро, продължава с ансамбъл Филип Кутев и така до края на септември, цели 78 дни. Повече за фестивала, програмата и изненадите, детските представления, които се подготвят. Сега ще разберем, един от организаторите ни гостува, Борислав Чучков. Добро утро! Добро утро! Колко артиста имаме за тези 78 дни? Много не съм ги пребрил. Точно над 700 артисти ще се качат на сцената. Само до сега мисля, че откакто сме започнали от 4 дена, мисля, че вече сме на 50, така че даже може би са и много повече. Колко хора се очаква да бъдат включени, да видят, да бъдат част от този фест? Надяваме се като посетители да имаме една бройка минимум от 60-70 хиляди човека и нагоре. Какво предстои? Какво ще бъде по-интересното? Това е второто издание на феста. Какво ще бъде по-различното тази година? Това е второто издание. Да, миналата година мога да кажа, че една група от съмишленици се събрахме. Ради Георгиев, Алекси Калев, Борис Гълбов, Мира от София Филм Фест и така. И покрай пандемията, чудейки се какво да правим, реално... Що да направим един фест? Се роди този фестивал. Разбира се, оказа се доста по-трудоемко, отколкото всички си мислехме, но пък сме много доволни, че ето има го втора година и се надяваме така да продължаваме. Тази година все пак имахме повече време да се подготвим с програмата, което мисля, че си личи. Вчера, примерно, беше концерта на Остава, съжалявам, който го изпуснал. Няма да има втори, поне в това издание, въпреки че има и такива случаи като спектакли, които ще се повтарят. Например, Отчаяни съпруги вече, тъй като е изчерпани. Отчаяни съпрузи. Отчаяни съпрузи, извинявам се. Едно много, много хубаво представление, в което участват Явор Бахаров, Бойко Кръстанов. Много имена са, наистина. Да кажем, той вече е абсолютно продаден и съответно обявихме нова дата. По същия начин поетите, една много хубава инициатива, напълно вече са изчерпани всички билети, но все още има билети за много неща. Иначе... Ще бъде нелепо да попитам за всички, за цялата програма, но какво предстои тази седмица? Кои са акцентите? Тази седмица, тази вечер сме отново театър с Горката Франция. Едно прекрасно забавно представление, познато и на вече на голяма част от публиката. Сашо Кадиев, съм сигурен, че има още толкова, които са огледали. Да. Сашо Кадиев, Катето Евро, Фахрадин Фахрадинов, Сашо Дойнов и така. Да. Утре и предстои терапевтите, сатиричния театър да ни гостува. След това са поетите. Това е прекрасна, тази супер инициатива да се чете поезия от големи български актьори. И така продължаваме. Иво Димчев и Ива с симфоничен оркестър Враца предстои. На 31-ви мога да отбележа, има така нещо, което мен лично ми е много интересно. Бум-бум. Представлението, в което е моноспектакъл на Мишо Билалов. Един текст на Ваня Николова, много интересно. Така, може да се влезе във Фейсбук, да се следат всички наши неща. Събота и неделя, всяка събота и неделя имаме детски представления. Тук може би момента да отбележа, че освен, че сме се погрижили така за един много, надявам се и вярвам, комфортна обстановка, са ни много приятни столове, на които човек може да седне. Не сме с тези, няма пластмаса много при нас, което е хубаво. Има и доста приятна храна. Приятни напитки, и алкохолни, и безалкохолни, и наистина така бих я нарекал гурме стрит фуд храна. Така че събота и неделя след детските представления има и брънчове. Брънчове, нека да поясним за хората, които не учат много английски термини. Прекрасен обяд. Ето вижда се снимка на прекрасните столчета, за които обяснявах. Много са удобни. Шезлонги. Да, капацитета ни не е малък, така че мисля, че почти винаги ще успяваме да поберем всички желаещи. Така. Добре, обхващате почти всичко. Чухме театър, музика от всякакви видове, танци. Не от всякакви видове. Тези видове, които вредят според мен поне на... Ето виждаме и политически докъде стигам. Аз считам, че до голяма част това се наложи и точно заради някои стилове, които не казвам, че не са хубава музика, но текстовете им мисля, че влияят на това, което сега ни се случва. Защото всички искаме да гоним някакво Ферари с цвят червен. Така, окей, няма да звуча отчаиващо, но мисля, че тази посока не е. Поне според мен не е правилната, но... Кое може да определите като гвоздея на тази годишния фестивал? Може ли едно нещо? Не мога да говоря за политика. Добре, няма. Не. Нека да говорим само за култура. Да. И пак казвам, без да искам да обида някой жанр. Но има хубави събития, има класическа музика. Вчера имахме народна, има класическа, има джаз.
Едно като гвозда и може ли да се определи едно единствено или не, не можем? Не, да определим? Лично аз не мога за мен всяко едно нещо е гвозда и всяко едно нещо от тази програма си го обичам. И на всяко едно нещо ще се радвам. И като видя Максим Ешкенази да излезе да свири, ще се радвам. И Хилда Казасян, Стълдоси Спасов и оркестър също. И така, всяко едно нещо, но пак казвам, различна програма. Кино имаме. Master of Arts фестивал ни гостува, един прекрасен фестивал за документално кино. София Филм Фест, разбира се, една част от програмата ще бъде също при нас. Разнообразна цветна палитра. Да. И достигаме дори до Цвете за Гошо, което пък е абсолютно различна посока с Васко Кръпката. И така, мисля, че всеки може да намери това, което му харесва и да дойде и да послуша, да се забавлява. Има прекрасен кът за децата, които могат да завършвам, които могат да играят на столни игри, а не електронни. Която има и дори свободна зона, дори да не присъстват на другите събития, да могат да я ползват. И ще съвсем скоро ще има и библиотека, т.е. всеки може да си вземе книга след обеда, докато изпие едно питие или хапне нещо, си чете книжка. Чудесно, имате за всеки много го по нещо. Не един пирон, много пирони имате. Започнахте с Миро, но този другия, който може да пее, не този, който говори сега в момента. София Summer Fest, едно от културните сърца на София, което ще е топти до кога? До края на септември. Зад музея Земята и хората има и спирка на метрото. Има и спирка на метрото, така чудесен има и много поводи да пътувате до там, не само култура, както разбрахме, всякаква вкусна храна, пържени картофки, биричка, коктейли, какво ли още не, четива, неща за децата, така че ако имате свободно време, те ще се радват, ако ви видят там, предполагам.